към следващата ни тема. Четирима българи са сред десетките хора спешно евакуирани с самолет от Нигер след военния преврат в африканската държава. Те са били изведени с полет на италианските военни. Каква е била обстановката там на място, където да, военните взеха властта, беше преврат, отмениха конституцията, разпуснаха институциите? На какво са станали свидетели? Василена Гръбчева включваме сега, която е с един от евакуираните българи. Добро утро, Васи, и добре дошъл на господин Попов. Добро утро. Точно така, при мен е господин Димитър Попов, един от четиримата евакуирани българи от Нигер. На 23 юли той заминава от България с група, ръководя като туристически агент, и отивате, пристигате в Нигер. Какво се случи? В началото всичко е спокойно. Да, всичко беше спокойно и си ние карахме по програма. Не трябваше да пътуваме от Ниамей, от столицата, още веднага първия ден. На северо-исток към Агадес, също столица на провинция, където се провежда един от фестивалите. Биану се казва всяка година. В края на юли, в случая беше до 26-27 юли беше фестивала. С една нощувка по път и пристигнахме, както си беше по програма. И преврата всъщност се случи на 26-ти по време на фестивала. Какво се случи в този ден, в тази нощ, в следващите дни? В същото време не знаем какво се случи, защото абсолютно всичко беше много спокойно. Това, което успяхме, нали, по наше местния гид като информация да получим, и това, което гледахме по телевизията, че има преврат, че е сменено правителството, новият полковник, военните са взели властта, стария президент Базума е задържан и така нататък, но абсолютно спокойно. Въобще не може да се разбере никъде, че има нещо се случва в столицата, в това в Агадес. Докато една вечер чувате протестиращи? Не, това беше след това, като приключи фестивала, ние се върнахме към столицата, като с една нощувка, защото разстоянието беше над 1000 км. И всъщност тази вечер, в неделята, имаше протести пред френското посолство. Всъщност хотела беше точно там и за стената се чувстваха викове просто ни не дадоха да излезем от хотел, да не напускаме, за всеки случай. Нали? И тогава ние си останахме в хотела. Трябваше да ходим до банки, да пазаруваме и така нататък. И в понеделник се очакваше, че може би пак ще бъде затворно, но се оказа, че в понеделник вече говорим тук за 30-31, че всъщност всичко беше спокойно, всичко беше отворено. Ние ходихме дори на музей, до Националния музей, ходихме да пазаруваме, да вземем пари от банката, защото бяха изпратили тук от офиса. И се оказа, което е странно за мен, че при такава смяна, при преврат, когато имаш хора, поддръжници на стария президент, на новата власт, и ще има поне големи демонстрации, протести по улицата и така нататък. Просто нямаше нищо. С вас има унгарец, на който много често му звънят от неговата държава. Звънят и на вас да проверят как е. Еми, реално, тя информацията мина малко по-сложно, защото имахме унгарец в групата и се оказа, че унгарското външно знаеше какво става и непрекъснато, понеже аз имах нигерска сим-карта, ми звъняха да ме питат от посолството в Триполи, защото те отговарят за Нигер, как е Золтан и така нататък. По 3-4 пъти на ден ме питат как е, дали всичко е окей и така нататък. Което е малко странно. За нашето посолство, което е в Алжир, което отговаря за Нигер, абсолютно поне с нас не са се свързали. Как ви евакуираха? Еми, съвсем неочаквано, не очаквахме, че има евакуация, точно поради факта, че всичко беше спокойно по листите. Нямаше никаква индикация, че ще има някакви стълкновения, сблъсъци или нещо от този род. И дойде информация пак от унгарско посолство, което се потвърди от нашия гид, нашия контакт в Ниамей, че летището ще бъде отворено на четвъртък, т.е. в петък. И ние веднага си успяхме да си променим резервацията на полетите. Да. Тъй като времето ни притиска, самата евакуация как се случи? Да, и вече всичко бяхме променили, платили хотели, изведнъж получаваме съобщение, пак вече по тези канали, че трябва максимално бързо да се изнесем към италианско посолство. Като
че ще има евакуация, ние естествено се изнесохме. Това беше завчера, чакахме цял следобед там. След това ни закараха в италианската военна база. И там съпровождани с военни? Да, с ескорт военен, с бронирани автомобили, картечници и какво ли не още. С така голяма дъндания. И във военната база след няколко часа, след това ни закараха на летище с военен самолет, ни докараха до Рим. До Рим и оттам вие се прибрахте към България. Да. Все още обаче багажа им липсва, така че очакват близките дни да си го получат.